Здравейте, бокс, аз съм Марти 998, сега ще ви покажа програмата AAALO. Така, първо тук си избирате на какъв ви да е на фона или как се казва. Избирате си един. Приемете това и излиза по този начин. Цикаме отдолу на текста. И тук долу има малък дигна, как се казва. Малко такова място за писане. И тук, например, ето това искате да промените. Право се оттриете, ако искате, но не може. Какво да напишем? Например, нашите ми геймплея искате ви да напишем. Ето тук. Си го сложим. И искаме първи от тези барове горе. Текст. Така. Тук си избирам шрифта. Искам да ми е такъв, например. Нещо. Ето такъв, например. Font size. Това е дали да е по-към вас или да е по-отдалечено. Че това да е по-разделено. А това да е по-сплескано или по-извито. И така, че сте го наречете. Тук си правите цвета на шрифта. Така. Не знам какво е. Това си е за шрифта. Така. Отиваме на Effects. Искате Hands Effects. Това Straight. Това е да изпъкнат буквите. Правя ето така. Това също е горе-долу за тях. Тук какъв цвет искате да е изпъкнал. Това е Shout. Това е дали, например, да се въртат. Наляво надясно отражението. Това колко да е надясно, например. Тук в различните страни. Примерно. Тук колко искате да е удебелено това отражението. Тук е същата работа. Така. Всички се получи яко. Опа. Грунда. Сега избираме грунт. Да е по-прозрачно. Това е напълно прозрачно. Ето така ще го направя. Това дали е тази опция за да се вижда отгоре, пък отдолу да не се вижда. Или отгоре или отдолу. Нещо подобно. Не знам. Тук е ако искате от дясната страна да ви е само тъмен цвят, от другата лява страна да ви е бял, ще правите на 0. Ако искате да ви е на тази страна от лявата да ви е черното, от дясната да ви е бялото, правите на 224 или на 169. Давайте пак и така наляво надясно тук се обръщате. Ще така да го направя. Transform Objects. Тук е да се обръща, например. Искаме така. Това дали да е извито. Ето така. Може и така да го направим и Colors. Това вече за... И нещо подобно трябва да се стане. Отивате на File, Save Logo Images. Не, тук не трябва да стане така. Тук си го правите на JPEG или директно така. Файл, JPEG. Ето този файл, третия. Маркирате. Continue. Пишете си лого, например. И записате. Това беше от мен. До следващия туториал.